Софийска градска прокуратура образува досъдебно производство по повод депозиран до главния прокурор на Република България сигнал от шестима членове на Висшия съдебен съвет. Петима от Софийската колегия и един от прокурорската колегия. В Висшия съдебен съвет е получен доклад за извършен одит на сигурността на централизираната информационна система за случайното разпределение на делата, която система се използва от всички съдилища в страната. При извършването на одита са констатирани множество слабости в системата, които биха дали възможност за цялостна манипулация на разпределението на случайното разпределение на делата. Тоест, определено дело може да бъде разпределено на определен съдия. Чрез установените уязвимости в системата е възможно достъп до нея да се осъществява от неоторизирани лица, за които е било нужно единствено да притежават квалифициран електронен подпис. Забележете, съществува възможност потребител с достъп до един съд да има възможност да разпределя делата на друг съд или други съдебни инстанции. Например, потребител с достъп до районен съд Враца е имал възможност да разпределя делата на районните съдилища в София, в Димитровград, в Велико Търново или където се сетите. В сигнала до главния прокурор, членовете на Висшия съдебен съвет посочват още, че откритите уязвимости могат да бъдат експлоатирани дори и от лица, които имат слаби компютърни умения. Прокуратурата бе уведомена и за друг важен момент, а именно, че външният одитор, на когото кадровият орган е възложил проверката, не му е било осигурено пълен достъп до сървъра на системата, който се намира във Висшия съдебен съвет. Достъпът е отказан от служители на администрацията на съвета и по-конкретно от неговите IT-специалисти. Този пълен достъп е от изключително значение за разкриване на обективната истина и за това осъществявание неконтролиран достъп до системата за случайно разпределение на делата в Република България. Този достъп до системата би позволил да се установи кой и кога е имал достъп до системата и има ли нерегламентирано добавяне или изтриване на IP адреси на ползватели, които не би следвало да имат достъп до системата. Именно това е образувано досъдебното производство в Софийска градска прокуратура, което има за цел да установи осъществена ли е злоупотреба с централизираната информационна система за случайното разпределение на делата и ако има, от кого. Предвид на това, че не е бил предоставен пълен достъп до сървъра, по-рано днес лично прокурор от Софийската градска прокуратура заедно с експерт бяха в Висшия съдебен съвет, за да получат пълен достъп на данните, които, както казах, са от съществено значение за разследването. Стартирани са вече и разпити на първите свидетели, а това са хората, които са били ангажирани с поддръжката на сървъра. С оглед на високата обществена значимост на досъдебното производство, същото е взето на специален надзор от Върховната касационна прокуратура. Както вече отбелязах, фактите, които са изложени в сигнала от шестимата податели на Висшия съдебен съвет, са изключително сериозни и притеснителни. И с категоричност мога да заявя, че прокуратурата ще бъде безкомпромисна при установяването на всички факти и обстоятелства за разследването и без значение за опитите за натиск, които сме сигурни, че ще последват предвид приетите действия по разследването. В случая на карта е подложено доверието
на цялото българско общество в една от трите власти. И това е съдебната власт. И тъй като става въпрос за система за случайно разпределение, която е работила почти 5 години, а в този период страната ни е била под действието на механизма за сътрудничество и проверка на Европейската комисия, прокуратура на Република България своевременно ще уведомява комисията за всички предприети от нея действия, както и българското общество.